кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. На 15 април пожар от късосъединение избухва в апартамента на Стоян Водоров. По това време в апартамента няма никой, а за пожара разбират съседи, които виждат гъс черен дим от терасата. Екипите на районна служба пожарна безопасност и защита на населението Сандански реагират бързо и пристигат на мястото за минути, но пожарът вече е обхванал по-голямата част от жилището. И най-вероятно от късосъединение от инсталацията и е обхванал тук детската стая, кухнята, той е влезал, огъня и пушка са влезли и вътре в стаите. И всичко опушено, всичките мебели са на буклука. Близо 10 дни по-късно Стоян продължава със собствени сили и благодарение на помощта на близките си да почиства апартамента, за да го подготви за предстоящия му основен ремонт. Предстои основен ремонт. Основен ремонт, гипс картона, както видяхте, там всичко е изхвърлено, нови гипс картони, нова инсталация, таваните, нова кухня, нова детска стая, всичко на ново. Оцениха ли вече щетите на каква стойност възлизат? Не още. Не още, но като гледам, доста. В момента Стоян и синът му живеят при свои близки, но се надяват в най-скоро време да могат да се върнат в собствения си дом. Казва, че е благодарен от помощта, която получава от свои близки, познати и непознати хора. И им благодари, защото това за тях значи много. Има страшно много добри хора. Страшно много, аз не мога да ги изреда всичките, които се обадиха. Всички се обаждат да се видиме, да ви помогнем и така. Страшно много хора. Искам наистина да им благодаря на абсолютно всички хора, които ми помогнаха с средства, с строителни материали и така нататък. Наистина искам от сърце да им благодаря. Всеки, който желае, може да помогне на семейството на посочената банкова сметка. В някои търговски обекти в град Сандански вече има поставени и кутии за дарения. А тази година традиционният Великденски базар, който община Сандански организира, ще бъде в помощ на семейството и събраните от него средства ще им бъдат дарени. Да помогнем на Стоян Водоров и синът му. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.